Това се случило с един млад и глупав заек. Бил той на една сватба, където всички яли и пили. А най-много ял и пил нашият глупав заек. Ама толкова много, че му се замаяла главата. Едва се държал на краката си. И изведнъж се почувствал голям и силен. Страшно силен, както става с всички глупаци, които пият много. Дайте ми още вино. Дайте ми още. Колко добре ми дойде. Ла-ла-ла-ла-ла. Но аз обаче трябва вече да си ходя. Ла-ла-ла-ла. Довиждане, приятели, довиждане. Зайко, внимавай. И какво да внимавам? Ами ти едва ходиш, а минаваш през гората. Напоследък са се навъдили всякакви зверове. Зверове ли? Зверове? Те да внимават. Че ако настъпя някого случайно... Мамчета на гора... Едва не си разбих главата. И кой ги е посадил тия дървета точно пред мене? Абе, как ги съдят тия гори сега? Май беше Дънер. Така вървял нашият заек през гората. Тук се тресне, там се плесне по очи, защото бил пиян като морков. Деца, виждали ли сте пиян морков? Не. И по-добре да не виждате. Върви си, значи, из гората нашият пиян морков. Исках да кажа нашият пиян заек. Свирука си и изведнъж... Колко съм гладен! И какво стана с моята вечеря? Защо се бави още? Ето я. Здрасти, един пиян сандвич. Какво чух? Пиян сандвич ли чух? Пиян сандвич такъв. Кой е пиян, бе? Ти. Ти си пиян. Аз? Ти. Пиян. Аз, драги, съм само гладен. А пияният си ти. Пиян като морков. Да, добре де. Да, пинал съм малко. Но къде виждаш тук сандвич? Аз не виждам никакъв сандвич. Не съм казал нещо обидно. Просто ми се виждаш като сандвич. И както съм гладен... Той наистина ме взема за сандвич. И аз дори нямам време да му обясня, че е станала една досадна грешка. Аз не съм сандвич! Сандвич си! Не съм сандвич! Ау, как можах да се напия така? За малко да се натикам право в устата му. Чакай! Ало, сандвича, къде хукна? Стой тук, ти казвам! Сега! Чуваш ли какво ти казвам? Сега! Чакай малко! Спирам те! Абе, ти чуваш ли какво ти казвам? Спирам! Веднага! Стара лъв съм! Къде ще те гоня? Ало, горски! Аз да не съм ти състезател на 5000 метра! Ама аз ще те хвана! Ще те хвана, че тогава да видиш. Чакай ме, сандвич. Ще ме хванеш друг път. Сандвич. Ще ти дам аз един сандвич. Добре де. Не си сандвич. Аз само се пошегувах. Спри за малко да си поговорим. Да си поговорим. Какъв разговор между един беден и малък заяк и един голям и гладен лъв. Тича нашият заек, а след него лъвът на големи скокове. И аха,
да го стигне. В този миг заекът съзрял заешката си къща, изкопана в корените на един голям дъб, и право в нея. За една секунда се скрил от погледа на лъва, който бил толкова гладен, че не виждал нищо пред себе си. И лъвът така се тряснал в дъба, а така се тряснал, че паднал на място и умрял. А нашият заек, както се заврял в дупката си, така и заспал. А като се събудил на следващия ден, подал главата си от дупката навън и какво да види? Пред дупката му един умрял лъв. Отде се взе той лъв тука? Не мърда. Наистина умрял. Чакай. Вчера май срещнах в гората един лъв. Той искаше да си поговорим. И какво стана после? Уби ме, ако си спомням. Ами да. Сигурно сме се скарали за нещо. И може да съм го цапарадосал. Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла! Ай, така е. Така е, като не си знае човек силата.